Ettuk. Ettuk go. Kusturat. На силикончето. Оп, откачи се самка. Ето това е рибето, малка кубинка. Сега го хвърляме и костура си калве. Видеото достига до вас благодарение на онлайн магазина DreamFishing.bg. Можете да намерите линк към магазина и към всеки отделен такъм, който използвам във видеото, отдолу в описанието на клипа. Благодаря, DreamFishing! Колеги, в това видео ще видите какъв чудесен риболов най-накрая успях да направя на костури. Това ще е първото костурско видео в канала, надявам се не и последното. И също доста интересно, което може би видяхте още в началото, съпоставих този път спининг срещу плувка, не само на плувка, но и на спининг ловим, така за първи път в канала. Ще видите какво се получи, наистина доста интересен риболов се получи на костури на язовир Лобош. Ще видите кое от двете надделя и по кое време. И също, за да не изпускате подобни видеа, не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, защото ще има още много готини видеа, само чакайте. И сега нека продължим към риболова. Така, първо да покажем на какво лова за са. Хванах доста костури. Един хубав над 20 см. Ето на такова силиконче дагер 1,6 инча да фанатик. До сега на ларва лових, сега сложих това да пробвам и на него кълват. Дори са по-успешни днес силиконите от плувката. И това бе като цял втори риболов или трети на силикони. Е доста резултатно, доста забавно, особено тук отпред се виждат рибите, само им го пускам и си се ловят под краката. Е, сега ще видим. Откачи се. Ето го. Костурът на силикончето. Ето го, едно маленко. А, ето една бела рибка маленка. Как го взима? Малко бела рибенци. Явно тук по-седат белите рибета, а там по-има костюри. Гол за гол. Страшен кефец. Тук пускаме си и си лови. Оп, откачи се. Пак малко костюрче. Тук някакви по-дребни, по-чиста кълът, ама по-малки костюрчета. Оп, откачи се.
Качи се малко по-голямо нещо. Его е, един от малко по-добрите. Оп, откачи се. Както иде. От по-средните костури. Его е. Това няма да се откачи този път. Оп, откачи се, ама на повърхността. Его е. Гол за гол са. Гол за гол. Гол за гол. Той е даже отдолу за устата. Гол за гол е Робел. Гол за гол. И какви древосъци е фани път ти нещо? Какво фана? Аз фанах двойно по-голем от този костюр. Отдеве, ама тука са по-малки, аз това ги виждам, че са по-малки, там се въртат по-така и дрибалко, ама... Я ви бе, тука при камъните. Трябва бе, да. Не, аз се въртим къде си искам. Се, че иш, аз като домче, че ми клъвне на бе. Искаш ли? Искаш ли, виж? Ева, тук има и големи. Да бе, бегай от тука, мръдни въдицата. Да минем до тебе. Мръдни въдицата. Ма, но не бъркал, бе, на това на пувка, трябва да го играеш с въдицата. Къде ги виждаш? Аха, сега че виж как ще ги привлечем тук. Вау, патица! Дека в шаран или нещо, не знам. Опе го е фана се едно веднага. Мамаленко. Отдолу за устата го бутат явно. А е тия какви са малки си го е пасат? Това са бабушки си върло некои. Оклейки бабушки има. Неки на пасажи върват едни по-дребни. А може и малките костюрчета са. Е, са по-едри се събраха верно до тебе, пред тебе, къде пуснах. Ги виждам са от по-средните костюри. Ева, опо, видя ли как големия го лапна, ама го изпуснах. Той беше около 20 сантима. Явно се фана у въздуха, бе, аз чакам да падне, но си едно некво го лапнало маленко у въздуха, като пута. Бе, сега ще ги привлечем пак да го, еко едно обикалят го. Оп, е. Оп, почукна го, качи ли леко. Оп, откачи се. Тя са оклейки ли са, какви са някакви? И пък стоя, що не ги гони да ги яде. Дяга.
Па гони ги си върна. Не му се разбирам. Това са оклейки. Оп! Откачи се, това беше от по-хубавите. Оклейки може? Толко ден. Оклейки се. Трябва да се нагледаш тука на риба, а там нема живо риба. Пак ми се откачи, бе. Защо? Трябва да засечем по-силно. Откачиха ви се са три риби, докато говорим с тебе. Само си играе. Ето виж как дърпам. И сега и преди. Оп, подкачи се пак. Ето тук баш до тази закачка, къде е тук. Кълват веднага. Стърпали се вода, затова не се закачат. Дръпнали са силикончето по-назад. Да го бутнем пак на куката. Не са, че се закачи този път. Костура. Его е. Ева костовинци. От средния калибър горе-долу. Глей, Робео, тука са зад корало, глей, какви цепеници. Глей, какви цепеници. Ромео, пак ги дърпам тука на лодка, на корабо.
Поздравявам и сервитерката. Но това е стрима. А сега не знам какво ще бъде. Вътре няма животно, само слонни жирафи. Бундалата бяха и хубави, вътре са с две, две или три, четири за плава. Гледай, Робел, гол за гол. Тако, още една малка бяла рипчица. Стига ми толкова да примамка, дай аз да пофърлям на това. Дай аз на примамка да те пробвам ти. Колко сте му? 6:20, кога си тръгвал рекордиора на Берега? Това е ребето, малка кубинка. Сега хвърляме и костюра си калве.
ми го е. Почитава кълбе. Тук е. И го е, ето и на рибето костури. Сега бяха на спининг повече, са на рибета се активизираха. Обаче се как ще се откача, не знае. Та е на... не бе, на рибета беше. На рибета? Па много е голема куката и на рибета да е потва, пак му е голема. Е, обясни му. Обясни му. Айде, ама искам да я половинки. Аз па искам костур голем. Некой костур. Две пени. Нема ли така опция за костур две пени? И мислим, че некой шаран се пое. Ама не е. По-скоро штука, че се върли. Бегвай. Надо ли оно, че се усети ако го... Тук е, тук е. О-хо-хо-хо, това е малко по-добро. Слънчак. И ти ли си трофей? Да. Ей, аз да се запишел с една слънчевка. Почна да кълга. А, нали ще слънчевка? Откачи се, Ромео, да. Коя? Тете го ниго до последно, мамицата му дебе ми е. Ма бела риба ли пак? Да, бе, бело, ни на това бело риба ми кълга. Едно кило бела риба, тук ли е? За вечера едно кило. Дай... Да. Тук е, тук е тупалката. Костурец. От... Костурец казаха, но баща ти още му верва. Още я будат. Още му верва, аз отдавна съм го отбичил. Тук е, тук е. Бибан ли е, що е, не знам. Обясня малко за финал какво точно се случи и как се разви това състезание импровизирано така между плувката и спининга. Основно лових на спининг, както видяхте, на силикончета и сутринта определено бяха по-резултатни, но вече вечерта определено резултатността им доста намаля и стана доста по-резултатен риболова на рибета и на плувка. Също пробвахме на плувка, както видяхте, малко и на бели черви накрая, като свършиха рибетата, но на тях доста рядко кългаха костурите, основно бибани и слънчевки. Какво да го кажа, видяхте, основно дори не хвърляха, пусках силикончетата по дъното, където ги те се виждат костурите и само го тръскам с въдицата. И те костурите го наобикалят и от време на време удрят, но както видяхте, доста от ударите, доста от рибите не успяха да се засекат, но въпреки това смея да кажа, че само аз успях да хвана над 70-80 костура, повечето на спининг, на плувка, малко лових. Пак да кажа, малко на обяд да почина и малко вечерта, когато поспрях кълбе на спининг. Основно плувка ловиха приятеля ми, татко ми, както видяхте, и те хванаха риби, дори започна и при тях доста добър риболов, както казах, след обяд и вечерта. Но на плувка това забелязах и всички останали колеги повечето ловяха на плувка, на рибета. На рибета основно и почти само дребните масови костури по 5-16 см, докато на спининг аз бях като шампиона, така да се каже, за деня, успях да хвана 6 костюра, които ще видите, тук ще ги сложа. На снимки, които бяха такива горе-долу по 250 грама, доста по-едри от масовите деца такива. По-друго да кажа, рибетата ги закачаме през, както се видя, когато показах рибета, основно през устата, защото стоят най-добре и плуват най-добре, но също, когато вече
То на едно рибе може да се използва, ако не го изядат костюрите, след като вече почва да умира, след като е наядено няколко пъти. Има и друг начин на закачане, което е зад перката, зад гръбната перка, която е. Там така се закача, че да не го пробиете много навътре през гръбнака, а съвсем малко за месото, за да може да плува все още. Та на бели черви имаше основно бибани и слънчевки вечерта, колко да не е без хич. Интересното е, че също има и доста бели рибки, които се хванаха и на силиконите, и на плувка на черви също, което е много хубаво за язовир Лобош. Надяваме се да пораснат и да ни радва в бъдеще с много хубава популация на едри бели риби. И сега малко за такъма до някъде да обясня. Въдицата, която използвах за спининга, беше Fieldstar Black Shadow, доста хубава въдица. Макарата, която съм сложил, е ефтия пластмасова макара, което не е много професионално, но да спидин крятко ловя. Това ми беше, може би, един от най-добрите риболови да спидин, когато съм хванал спидингарска въдица. Влакното е монофилно, което по принцип не е много правилно. Говорил съм с спидингисти, правилното влакно за спидинг е плетено влакно и се връзва за повод флорокарбон, за да не се оплита при мамката, но както и да е, като за начинаещ горе-долу бях спретнал някакъв такъв, видяхте, хванах риби. А така, за наплувка да обясня какво използвах и как. Използвахме, т.е. те пред татко ми приятеля ви ловяха особо за плувка, аз взех едната от техните въдици, ползвахме 5 метрови болонези, използвахме също и 6 метровата болонеза на Митерсън и също за такъм използвахме повод на Azuro Purple 013, който го знаете, този повод в последно време много ми хареса и в следващото видео ще видите наистина колко е издръжлив. Кукички ползвахме River Plate 14 номер, такива малко по-едрички кукички все пак за рибетата и за костюрите, и Narai 12 номер. Другото, което е, влакното естествено е на Azuro, е 0.20 на повечето въдици, има и, и 0.16 е на Митерсъна. И плувките бяха също на Кали Райчин за река, много хубави плувки. Както знаете, мисля, че 2-3 грама плувки ползвахме, нещо такова. Но като цяло за костюр, толкова много спецификации. Костюра не е толкова специфична риба. Тези такъби са хубави за всякакви риби. И ще видите особено в следващото видео, само загатвам или по-натам някое видео, какво става с като използвате хубави такъби, какви риби могат да се извадят. Та, какво да кажа за риболова, но съм доволен. Най-добрият ми риболов на костюри определено за годината. За костюри отидох и костюри хванах, имаш и бели рибки, което е радващо, пак казвам, и всичко е пуснато. Бяхме много доволни от риболова. Видяхте на понтоните, хора много, говорят се разни работи, предполагам чухте всякакви глупости във видеото, но както и да е. Та, очаквайте следващите видеа, които със сигурност ще са много готини и брутални. Надявам се също и новото ми интро да ви е харесало. Пишете в коментарите какво мислите за тези неща. И абонирайте се за канала, натиснете камбанката, за да очаквате следващите видеа. И не забравяйте, пускайте рибата и се радвайте на риболов. Ако клипа ви е харесал, може да дадете палец нагоре. А ако искате да продължите да следите моите риболовни приключения, абонирайте се за канала ми. Това е за сега, колеги, ще се видим в следващото видео.